Хайде да видим кои продукти са с намаление този месец в Angel Cosmetics и в магазина, и онлайн. Защото ако ще се поглезим, поне да е на добра цена, нали така? Някои от предложенията са в комплект и са страхотна идея за подарък, така че гледай внимателно. Първо ще ти покажа серията на Wella Ultimate Smooth, която е идеална за боядисани и третирани коси. Премахва натрупаните метали, да, и те съществуват, и така цветът не избледнява толкова бързо. Плюс това косата става гладка, мека и хидратирана, точно като след фризьор. И сега е с 15% намаление. Както и почти всички други серии на Wella, които можете да откриете на нашия сайт или в магазина в Пловдив. А дали косата ти е руса, тънка, тъмна, гъста, без блясък или без обем, няма значение, защото Joycott имат серия за всеки тип коса. Решават всякакви проблеми и в момента са с 20% намаление. И за финал най-приятната част – подаръчни комплекти, като лимитираните кутии на Redken с минус 15% намаление или пък комплектите на Moroccan Oil, които идват с аксесуар в комплекта и са на цели 25% по-ниска цена. Ако трябваше да избереш само един, кой комплект би подарила и на кого? Сподели с нас или просто разгледай. Може точно твоят фаворит да е сред тях.